Ако говорим за връщане на Слодената война, най-малкото може да свързваме с Тръмп. А, Тръмп е нещо, което ние още не познаваме. Ние имаме някакви изказвания, дори този случай, който а, показахте вие и който коментирате, ние забравяме контекста. А контекста е, че а, това са имейлите на демократическата партия, която беше негов противник, която се бореше срещу него с всички сили и той е в правото си да мисли, че това е някаква политическа манипулация. А, аз съм сигурен, че когато той е главнокомандващ и когато той носи цялата отговорност за националната сигурност на страната, той ще гледа по съвсем друг начин на, на, на такива проблеми. А, няма никакво съмнение за хората, които наблюдават проблематиката на сигурността, че о, почти от самия край на студената война, особено от разпадането на, на съюз и на Варшавския договор, о, Русия гледа на, на всичко случващо се от една и съща призма. Ние губим позиции, ние губим всичко, а Запада настъпа. Това е логиката а на, е ли... на такма. А това не е ли вярно? Защото аз цитирах. Министра на отбраната Сергей Шойго, който казва за тези 10 последни години, ако не се лъжа, е нараснала военната мощ на НАТО по границите на Русия. Три пъти мисля, че е Значи, той. вижте, военната мощ е, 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 нараства тогава, когато има политически цели. Значи, а, е, военната мощ става агресивна тогава, когато се преследват агресивни политически цели. Никой никога не е. Може да докаже, че съществуват агресивни политически цели, които да бъдат изпълнени с въоръжени сили в източния реал на НАТО. Няма, няма такова доказателство. Разбира се, историята на разширението на НАТО е съвършено друга. Някой трябва ясно да го каже. Разширението на НАТО не е американска идея. Категорично, последните, които искаха това да се случи, бяха американски. Трябва да плащат. Последните, да. които искаха, те даже не поискаха до самия край да се съгласат с това решение на, на президента Клинтон, бяха американските военни. Те до 1994 година се бореха. Партньорството за мир, което в България беше а, прието с възторг, защото измива ръцета. Няма да сме членове, сме някакви партньори. Вижте как беше прието в Чехия, Польша и Унгария. Предателство! Лег Валенса тогава каза: а, а, ако, ако вие ни предлагате това, ние ще търсим альтернативни пътища за гарантиране на нашата сигурност. Така, а, че... Господин Рачев, не, нещо много интересно. Това, което каза, пак цитирам Кремъл или по-точно Руското външно министерство, казахме в началото, че те казват, НАТО не е анахронизъм. НАТО е, има политически и економически основания, особено за малките държави, да членуват в него. Защо го казвате? Дали това не е по някакъв начин много хитра игра, за да се парират опитите да бъдат създадени, да бъде създадена европейска армия? А, това са два различни въпроса. Значи е, всичко, което Русия прави вътре и наоколо, се оправдава с НАТО. Вие си представете, че те ако кажат, НАТО е анахронизъм, тогава няма обяснение на техните действия. Както вътре в страната, така и в близкото зарубежие. Втория въпрос. Ако има някой да е щастлив от приказките за европейската армия, mm -hmm. това е кремо. Където и да отидете, който и военен да попитате в Русия как се отнася към този въпрос, той ще каже, окей, с голямо удоволствие. Ако видите предпоследния абзац, на Варшавския договор разпаднали ли е се вече? Да. Отдавна. Да, пред абзац на Варшавския договор казва, че този договор ще съществува до тогава, до когато се изгради общоевропейска европейска система за сигурност. Разбирайте, презумп... изначалната презумпция на, на всичко, което Съветския съюз и сега Русия прави, е, че Европа трябва да бъде за европейците и Русия без американците. Европейската армия е, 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 е подарък за Русия, защото в нея няма американци. Това е истината за тяхното отношение. Добре. А, само да довършим темата, военната тема. Днес беше съобщено, че Русия започва изтеглянето си от а, Сирия. Прословутият самолитоносач на Кузнецов се прибира в. А, от топлите в студените морета. Каква беше тази история с този самолет? Носач, който е започнал още от времето на Брежнев, два самолета паднаха от борда му. Това е истината. Не, не, то, че е истина. Не, Защо? това е истината за състоянието на, на това въоръжение. Това е истината за експедиционния капацитет на, на тази армия. Тя Та никога не би е имала експедиционен капацитет. Съветската армия и руската армия са, са континентални армии. Те никога не са имали имали тази презумпция, че ще действат мащабно по такъв начин, както действат. Обаче, обаче успяха в Сирия. И всъщност Сирия, колкото и цинично да звучи, не е ли един а, огромен шоурум на, на, на руското въоръжение? Като изключим, разбира се, Кузнецов. А... Това е шоурум преди всичко на политиката на Кремъл. А Използването на въоружени сили е начин да се покаже тази политика, какво може да прави. Това нещо, което се случи в Сирия, от гледна точка на руското участие, не се е различава кой знае колко от начина по който те водеха операциите в Чечня, тогава, когато операциите се водиха от армията. После видяха, че от това нищо не става и макнаха армията, вкараха други средства. Кадиров и така нататък. Подобно беше и начина по който американците превзеха Фалуджа в Ирак. След такова превземане от градовете почти нищо не остава. Да завършим така, господин Рачев. Какво може да бъде очаквано за глобалното отношение между Вашингтон и Москва след идването на Тръмп? Тези има притеснения. За ревизия на някои от основополагащите ядрени договорености между двете столици и така нататък? Това е един. А, а, това е фундаменталният въпрос, който трябва да бъде разбран в малките държави, които искат да имат собствени интереси на сигурност и политикът за тяхното постигане. Ако вземете американски автентични документи, служебни, там. Един от ключовите текстове е има ли или няма държава в света, която да заплашва съществуването на американската нация, физическото същество. Това е първото равнище на, на оценка. Значи такава държава, единствено и винаги е била само Съветския съюз и сега Русия заради ядрения паритет заради ядрения въпрос. Значи отношенията между Съединените щати и Русия, Съветския съюз и Русия, винаги са се градили на тази основа. Тази основа първо и всичко останало след това. Това на прост език на дипломацията означава, че под това равнище могат да бъдат правени компромиси. На това равнище компромиси няма да бъдат правени. И ако си спомняте твита на, на Доналд Тръмп някъде от средата на декември, когато той каза, че ние а, няма да допуснем. А, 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 ние ще продължим да развиваме нашия ядрен потенциал до тогава, докато целият свят разбере смисъла на това оръжие. А, това точно показва за какво става дума. Това беше един сигнал, който Тръмп а, изпрати към Путин. Ние сме си приятели, можем да флиртуваме, но. Т... Т... Да, това е равнището, което остава непокътното, то остава най-важно. По всички останали въпроси може да се направи компромис. А по отношение на България, и така да завършим, а, Тръмп казва, достатъчно плащахме ние, американците, за сигурността на малките държави. Каквато и България, каквито са при Балтийските и изобщо други. Това, може ли да означава по някакъв начин, че малките страни са принудени да правят все по-големи, дори над 2% от УЕЛС, разходи за отбрана? А, а, значи, по презумпция, между сигурността на малката държава член на НАТО и сигурността на голямата държава член на НАТО, няма а, разлика. Юридически. А, а, и едната се бранат колективно с а, мощта на... Целият алианс и другата се бранат колективно. А от тази гледна точка принципа в НАТО винаги е бил според възможности. Споделяне на тежеста за отбраната според възможностите на страните. Никой няма да поиска никога от България да си загроби социалната политика, инфраструктурата, економическото развитие, за да инвестира в колективна отбрана. Не е такъв подход и той някога няма да бъде. Но това, че европейците твърде дълго събираха дивиденти от края на студената война и някои държави свалиха а, а, военните си разходи под 1%, а това трябва да бъде прекратено просто защото живота ни не е Не е задължително да става въпрос само за самолети, танкове и, и кораби, може да става въпрос и за киберспециалисти и така нататък, но мерки трябва да бъдат взети.